Такова училище никъде не съм виждала. Изключително иновативно, много ми харесват специалностите, даже се колебаех коя да избера първоначално. Учителите наистина много подкрепят учениците, много харесвам подхода им към разказвателните предмети и изобщо предметите по принцип. Смятам, че образованието е доста холистично, забавно и наистина ме кара да искам да науча повече. Много обичам да композирам музика, да правя собствени текстове, да правя собствени инструментали. Още един конкурс получих първо място за същото изпълнение и ме поканиха да изпълнявам тази същата песен в Карнеги Хол в Ню Йорк. Аз съм Стефани Николова, позната като Lady Galaxy. На 16 години съм и в момента уча специалност дизайн и анимация. Още от малка много се интересувам от космоса, как работят планетите, какви са им особеностите, защо са толкова красиви звездите. И реших да имам Galaxy в името. Още от малка си включвах в всякакви тагове в социалните медии, или Galaxy, или Star, или нещо подобно. А Lady ме вдъхнови да го напиша по този начин, защото много обичам Lady Gaga и Lady Galaxy е доста благозвучно като комбинация. Такова училище никъде не съм виждала. Изключително иновативно, много ми харесват специалностите, даже се колебаех коя да избера първоначално, но реших да се спра на дизайн и анимация, тъй като се припокрива с това, което искам да правя в бъдеще. Искам да си правя клиповете, да анимирам, да разказвам истории чрез моите песни и чрез моите музикални видеа. Забелязах, че учителите наистина много подкрепят учениците. Много харесвам подхода им към разказвателните предмети и изобщо предметите по принцип. И смятам, че образованието е доста холистично, забавно и наистина ме кара да искам да науча повече. Казах си, право напред, няма на къде другаде. Исках наистина много науча в това училище, тъй като съвпада с моите цели за бъдещето. Учителите със сигурност много ми харесват като хора, харесвам как преподават и наистина много ме мотивират да продължавам все в същия дух, да се трудя, да полагам усилия. Също много харесвам база Младост, база Дружба. Много са красиви и двете бази, имат си всичко, от което всеки ученик би се нуждал. Да, участвам в Испански театър, в клуб по дебати. Испанският театър всъщност ми предоставя възможност да използвам таланта ми в актьорството и клуба по дебати ще ми помогне с комуникативните ми умения и какви изразни средства използвам по английски и по принцип. И наистина смятам, че ще ми е от голяма полза. Сега ни предстои пътуване по програма Еразъм в Испания. Там ще правим задачи, ще разглеждаме известни забележителности, ще снимаме и после ще разкажем на нашите съученици за преживяването. Най-запомнящия се момент в училище, който съм имала досега, беше подготовката и излизането на сцена за концерт за благотворителност за едно момче от училище, което боледуваше. Наистина се радвам, че
можах да помогна с самия концерт, да се съберат повече хора за него, да се реализира на по-голям мащаб. Тогава бях 8-ми клас, с бурни аплодисменти реагира публиката и наистина беше момент, с който се гордея много и се радвам, че повлиях по този начин на всички тези хора. Още от 6 годишна възраст започнах да се занимавам активно. Например, бях си направила китара от картон, когато не можеше да ми се купи китара в онзи момент, но сега имам. Искам да ходя на уроци. Всъщност, от 8 годишна възраст започнах по-активно да се занимавам специфично с вокалните уроци. И даже горе-долу тогава излязох за първи път на сцена и спях една песен на Алан Уокър. Тръгнах в тази посока, тъй като винаги съм се интересувала от изкуството, даже от изобразителното изкуство, от музиката като цяло. Майка ми е казвала, че като бебе съм танцувала в корема и на един от концертите и явно това ми е закодирано още от тогава. Много обичам музика, много обичам да се занимавам с какво ли не е изкуство, даже и бойни изкуства обичам. Музиката ми носи щастие, мога да се потопя в изцяло различен свят, когато я слушам, да вникна в душата на авторите на тези песни и затова много го обичам това. Много обичам да композирам музика, да правя собствени текстове, да правя собствени инструментали, защото толкова много други хора са ме вдъхновили да го правя това, защото виждам колко красиво е наистина. Да, имам със сигурност любима песен, Petrichor, и втора любима, Forever Longing. Най-добрите ми песни до сега, Petrichor и Forever Longing, всъщност ги направих само за няколко дни, защото срока за събитията беше много кратък и аз трябваше да се подготвя за народен празник на Украйна. Бяха подготвили представление и аз исках да участвам там, за да ги поздравя, да покажа, че искам да ги подкрепя. Всъщност тази песен Petrichor беше за спиране на войната. Имам още една такава Melodies. Бях в един хотел, близо до място, където много рок звезди са живели. Там бях за един конкурс и излязох да пея песен Mortal на сцена, която пак е моя. И с тази песен всъщност бях спечелила първо място и наистина беше страхотно преживяване. Видях всички други участници, много забавно беше. Точно в този шоу-театър, където аз съм пяла на сцена моята песен, всъщност Елтън Джон една година преди това е изпълнявал някоя своя песен на същата сцена. Имаше един конкурс към китайското посолство, който беше да направим песен на поеми от една от
по-старите епохи в Китай. Аз реших да направя песен на база поема на Ду Фу и самата песен, която аз направих, ставаше дума за ощетени таланти, за липса на важен човек, който този герой вътре в самата песен много обича. И наистина много се разчувствам, когато чета текста на Ду Фу и много се радвам, че имах шанса да участвам там, защото всъщност аз бях горе-долу гост там поради факта, че не бях навършила 16 годишна възраст. Бях все още на 15 години. Конкурсът беше само за 16 годишни и нагоре. И се надявам, че с тази песен Forever Longing всъщност съм обединила доста хора и съм поставила началото на укрепването на самите взаимоотношения между Китай и България. И не знам дали споменах, но самата Forever Longing, самата песен, е комбинация от поп и фолк, китайски фолк. И мисля, че си звучи много приятно и много обичам да я слушам. Почти толкова, колкото обичам да слушам Петрикор. Have you seen the walk to do up on Lenox Avenue on the famous thoroughfare with their noses in the air? Всъщност бих казала, че може би е на Evergreen Fest 2020 година, когато излязох на сцена и изпълних песен на Роби Уилямс, Putting on the Ritz, което е от мюзикъл, джаз песен. Реакцията беше позитивна и много се радвам за което. Получих второ място на този конкурс. И после в American Protégé, още един конкурс, получих първо място за същото изпълнение и ме поканиха да изпълнявам тази същата песен, Putting on the Ritz, в Карнеги Хол в Ню Йорк. Всички песни, които са на YouTube канала ми, които имат копирайт отдолу и пише Lady Galaxy, са си мои авторски. Аз съм написала текста, направила съм инструментала, аз съм изпяла вокалите, всичко си е мое. Може да ги слушате на много платформи. Spotify, YouTube, Instagram, TikTok, SoundCloud, на всяко място почти известно. Може да ме намерите като Lady Galaxy. Най-успешният ми канал е в YouTube. Мисля, че имах към 2000,4 последователя, но може и да греша. Всъщност, може ли да проверите? 2, друг път? 7,4. Явно се е качил последния път, когато съм... Което си е вау. Ами, много благодаря за абонаментите, наистина. Най-успешната ми платформа е YouTube, в която всъщност имам 7,4 хиляди последователя и на едно от видеята ми Mortal успях да кача към 1 милион гледания и наистина съм много благодарна за което, за всички тези абонаменти, за прекрасните коментари и голямата подкрепа, която получавам от публиката. Наистина много съм благодарна. Мечтата ми е да пея пред огромна публика и да разпродавам мои продукти, като например дрехи, мърч, фенерчета.
какви ли не малки неща. Просто искам да организирам голямо събитие, където могат да спутят много хора. Всичко трудно балансирам, но все пак успявам да намирам време за творчеството ми. Всеки ден си пиша по няколко реда текст, може би една страница, история, две. Записвам си нови мелодии, но иначе през по-голямото време уча за училище и се подготвям за следващия ден. След като завърша училище, смятам да продължа в университет, вероятно с подобна специалност, която е свързана с информационни технологии, защото от това се интересувам. Иначе по-нататък смятам наистина да се фокусирам към развиването на моя бранд. Право напред, целенасочено, с много желание. Трябва да се намира начин как да се мотивира човек за такава цел, но просто не трябва да се отказва човек да вярва в себе си, че може да го постигне, дори ако хората около него всъщност му казват, че не може да я постигне тази цел. Бих описала Софтуни будител с една дума и тази една дума е специално, защото другаде няма такова училище. Аз съм абсолютно 100% сигурна за този факт и наистина не бих избрала нещо друго, не бих... Всъщност не знам дали бих намерила нещо подобно. Наистина много се радвам, че съм тук.